при мъжете честотата на диабета е значимо по-висока, отколкото при жените у нас. А как е в другите европейски страни? В Австрия, подобно на нас, ние имаме 56-7% мъже срещу 43% жени. Австрийците имат подобно съотношение. Белгийците не. Те са почти идентични. Общо в континента Европа жените диабетици като абсолютна цифра са 143 милиона, а мъжете 142 милиона. Как сме разположени ние към 2012 година? С най-малък процент, това са националните данни за честота, Албания, Молдова, Украйна. С най-висок Кипър, Полша, Словения, Русия, Португалия, както разбирам, тук трябва да сложим вече и Испания. Те се движат между 10 и 12, почти 13%. Ето ни и нас. Ние сме в една, бих казала, златна среда и виждате кои ни правят компания в нашата група. По данни на диабетния атлас от 2011 година, по брутен вътрешен продукт страните от регион Европа варират от 85 000 долара в Люксембург до под 2000 в някои източноевропейски страни, сред които сме и ние. Но нашата честота в България напълно отговаря като на една страна с средно нисък брутен вътрешен продукт. Виждате колко уклончиво определение. Но точно в тези страни епидемията диабет най-много ще отскочи. И вие виждате, тук се показва как с възрастта се увеличава честотата на диабета с напредване на възрастта, но тази крива е по-висока там, където са по-бедни хора. Какъв е относителният дял на недиагностициран диабет у нас? 26%. Какъв е в света? На първия слайд ви казах 50%. Какъв е дела в Европа? 38%. Какъв е дела в Северна Америка? 29%. Аз лично считам, че този процент, 26% недиагностициран диабет, е резултат всъщност на добрата работа на българските специалисти. Те просто слагат диагнозата. Какво е разпределението на диабета по възрасти? Това го правят в света, в Европа, правим го и ние. От 50 годишна възраст нагоре са 83% от диабетици. Под 50 годишна възраст са само 17%. Но забележете, 3/4 от тези 17% са в десетилетката 40-50 години. Какво означава това? Какъв е нашия практически извод? Че имаме ли човек на 40 години, ние трябва да търсим диабет. Особено ако има и още някой рисков фактор. IDF разделя по възрасти на две категории. Между 60 и 80 годишна възраст, и ние имаме 55% от диабетиците си, и от 40 до 60 годишна възраст ние имаме 40%. По-бедните страни повече има от средната възрастова група. Всички тези факти, които ви показах и които са актуални за нашата страна, и ние се срещаме всеки ден с тях, ние трябва да ги използваме, за да създадем нашата собствена стратегия за антидиабетното си лечение. Ние трябва да знаем, че нашите диабетици 83% са на средна възраст, 55% вече влизат в третата възраст. Това са нашите пациенти като възраст. Ние трябва да знаем, че 41% от българското население над 20 годишна възраст има хипертония, но диабет има при 15% от хипертоници. Ние трябва да знаем, че днес актуалната честота на затлъстяването в България е 32%, но 15% от затлъстялите имат диабет. 39% имат наднормено тегло, но 12% от тях правят диабет. Това са важни практически изводи. 5% от българското население над 20 годишна възраст има размер на гломерулна филтрация намален.
под изискуемите поне 60 мл на минута на квадратен метър стандартна площ. И 20% от тези хора имат диабет. И с възрастта намалението на гломерулната филтрация е такова при младите, при средната възраст. Погледнете колко висок е процента във възрастта над 60 години, а това са 55% от нашите диабетици. Диабетиците на средна възраст, 20% от тях имат хронично бъбречно заболяване. Диабетиците от третата възраст, 36%. Ами като знаем всички тези факти, какви изводи ще си направим? Трябва да има нови аспекти в лечението на диабет тип 2. Това е извода, който ще си направим. И каня професор Здравко Краев да поднесе своята лекция. Дължа извинения, понеже имам един голям приятел, професор при това, в Центъра по хемодиализа, веднага да уточна, на Александровска болница, професор Здравко Краев, той очевидно ме споменава, но професор Здравко Каменов вече ми прости. Аз мисля, че това не е случайно, колеги, защото тази вечер ще си говорим за бъбреци доста и явно, че темата така доминира над името на лектора. Уважаема професор Борисова, уважаеми колеги, бих искал да благодаря на Бьорингер и на Лили за възможността тази вечер да поговорим за една нова молекула, най-новата молекула от класа на DPP-4 инхибиторите, която, както ще видите, е доста обещаваща. За какво ще стане дума? След кратко въведение, линаглиптин е като другите DPP-4 инхибитори и следващата част от лекцията ще бъде за това, че линаглиптин не е като другите DPP-4 инхибитори. Ще започна от там, където свърши професор Шарбонео на 25 януари, когато за първи път стана дума за линаглиптин. Той каза, когато разполагаме с медикаменти с доказано сходна ефикасност, предпочитание трябва да има към средствата, които не се асоциират с повишен риск от хипогликемия, не водят до покачване на теглото, нямат или се свързват с малко нежелани лекарствени реакции, имат добър сърдечно-съдов профил на безопасност. През 2013 година това са мотивите за избор на инкретин базирано лечение. Преживяваме един бум на новата група медикаменти, които включват GLP-1, агонистите и DPP-4 инхибиторите. Вече имаме данни и за сравнения между тях. Кои са общите характеристики на лечението с DPP-4 инхибитори? Това е добрият гликемичен контрол, глюкозозависимият им ефект, ниският риск от хипогликемия, неутралитета по отношение на телесното тегло. Все повече се говори за ефект върху прогресирането на заболяването и щаденето на бета-клетката, антиапоптотични ефекти и така нататък. Липса на съпътстващ сърдечно-съдов риск. Те са удобни за употреба, перорален прием имат, най-често еднократно. Това са сериозни достоинства, когато говорим за постоянно лечение на едно заболяване. В един метаанализ на данните, които имаме в момента за оралните антидиабетни средства, който включва 61 рандомизирани контролирани проучвания, публикувани в този интервал, като 3/4 от тях са след 2000 година. Огромна бройка пациенти с перорален медикамент и съответно около 11 000 на плацебо. Продължителността на студиите е била различна, но отново 3/4 от тях са били между 1 и 2 години, като пациентите са били без предходно лечение или на лечение с перорален медикамент или инсулин и средното изходно ниво на гликирания хемоглобин е било 8,3. Това е доста известен метаанализ на Шериф Али. Какви са изводите от него? Че
пероралните средства дават понижение на гликирания хемоглобин с половин до 1,25%. Особено голямо е понижението при употреба на тиазолидиндиони и сулфанилурейни препарати, там е между 1 и 1,25. DPP-4 инхибиторите имат по-мек ефект. Те дават около 0,75 понижение на гликирания хемоглобин, като намалението за всички медикаменти е в зависимост от изходният гликиран хемоглобин. Колкото по-висок е изходният гликиран хемоглобин, толкова по-голямо е намалението. И 1% по-висок гликиран хемоглобин предполага с половин процент по-голямо понижение след 6 месеца лечение, независимо от давността на захарния диабет. И така стигаме до този терапевтичен алгоритъм, който може би във всяка една лекция присъства, която е посветена на захарния диабет на Конгреса, където DPP-4 инхибиторите влизат наравно с сулфанилурейните, тиазолидиндионите, GLP-1, инсулина, като втора линия след метформина. Сега, линаглиптин е представител на този клас и естествено той прилича на останалите DPP-4 инхибитори по отношение на ефикасността. До момента са проведени много проучвания, като перорална монотерапия, като начална комбинация с метформин или с пиоглитазон. Това са все международни проучвания. Като комбинация, добавен към метформин или към сулфанилуреен препарат, добавен към метформин плюс сулфанилуреен препарат, т.е. тройна комбинация, и добавен към базален инсулин. В ход са също така големи проучвания, за да бъдат доизяснени всички аспекти при новодиагностицирани пациенти, като монотерапия или като комбинация с друг медикамент. Проучването Каролина, за което ще стане дума малко по-нататъка, цели уточняване на сърдечно-съдовите аспекти на линаглиптин. Знаете, че 2008 година американската Food and Drug Administration наложи на всички препарати много по-строги, стриктни изисквания по отношение на сърдечно-съдовата им сигурност след неблагополучието с препарати, които познавате и които излязаха от пазара. Така че всички са заложили такива студии. Добавен към метформин плюс пиоглитазон и различни проучвания с умерена и тежка степен на бъбречно увреждане. От всички тези студии, колеги, става ясно, че линаглиптин е ефикасен на всяка стъпка от лечението. Това е като монотерапия, двойна, тройна и така нататък комбинация, включително и с инсулин, като тук виждате гликирания хемоглобин е бил 11,8 в началото, имаме минус 3,7% редукция. Съпоставен с останалите DPP-4 инхибитори, се установява, че те имат сходна ефикасност, когато използваме като критерий гликираният хемоглобин. Тези проучвания, разбира се, не са head-to-head. Рядко ще видите такива проучвания, въпреки че започват да се появяват. Това са проучвания, базирани на пул-анализ на различни студии. Линаглиптин е ефикасен, както другите DPP-4 инхибитори, когато е добавен към основното лечение с метформин. Увеличено е намалението на гликирания хемоглобин при по-висок изходен. Ето тук виждате с девятка влизат и съответно имаме данни някъде до към 1,2 намаление на гликираният хемоглобин. Това, което е важно, е, че ефектът на линаглиптин не зависи от възрастта. Току-що професор Борисова ви обясни, че с увеличаването на възрастта честотата на захарния диабет се увеличава. Има данни, които показват, че след 65 години вече всеки пети човек има захарен диабет. Тук става ясно, че под 50 години и над 75 години дори има една тенденция към увеличаване на ефекта на линаглиптин. Ефектът не зависи също така от давността на диабет. Нещо повече,
колкото е по-голяма продължителността в тази студия, това е плацебо-коригирани нива на гликирания хемоглобин, т.е. от промяната, която има с линаглиптин, се изважда промяната на плацебо и се установява това намаление, като че ли се увеличава. И нещо, което е много важно, веднъж постигната редукция на гликирания хемоглобин, още в рамките на първите 3-4 месеца, тя се съхранява. В тази студия имаме 2-годишно проследяване, през цялото време имаме един стабилитет на благоприятния ефект на линаглиптин. Ефектът не зависи също така от степента на придружаващата хронична бъбречна болест. Дали гломерулната филтрация е над 80 или ще бъде от 30 до 50 мл, имаме еднакъв ефект и той е от този порядък, за който вече говорихме, около 0,7-0,75. Искам да ви припомня, че в актуализацията на кратката характеристика на продукта, в момента терапевтичните показания са да се прилага като монотерапия при пациенти с незадоволителен контрол само чрез диета и упражнения, при които метформин е неподходящ поради непоносимост или противопоказания поради бъбречно увреждане, и като комбинирано лечение в комбинация с метформин, с сулфанил урейно производно и метформин и в комбинация с инсулин с или без метформин. Аз не коментирам тук изискванията, които Касата налага за реимбурсация. Казвам ви какви са в момента показанията. Следващият момент, на който ще се спра, това е профилът на безопасност на DPP-4 инхибиторите. Като цяло класът им изглежда е с добра поносимост, нивата на нежеланите лекарствени реакции са ниски и общо не се различават от тези при плацебо или при медикамента, използван за сравнение. Предимствата на DPP-4 инхибиторите са безопасност при пациентите с хронично бъбречно заболяване, липсата на хипогликемия и неутралитета към телесното тегло. Но DPP-4 инхибиторите представляват хетерогенна група молекули от различни химични класове с клинично значими различия в фармакокинетичните профили. Поради тази причина не може да се приеме клас-специфичен ефект по отношение на безопасността и поносимостта им. Какъв е профилът на безопасност на линаглиптин? Най-честите нежелани лекарствени реакции като главоболие, инфекция, назофарингит, кашлица, повишени чернодробни ензими, повишен креатинин, инфекции на пикочните пътища и така нататък нямат статистически достоверна разлика в честотата си в сравнение с плацебо. По отношение на панкреатитите, още 2006 година се заговори за тях. За цялата група на инкретин базираната терапия в момента се повдигат отново тези въпроси, трябва да ви кажа, но ето какво е положението. Имаме 5 случая, които са 0,1% на 4300 души и един случай в плацебо групата от 2364 0,04%. Междулекарствените взаимодействия изключително толерантен и не се установяват клинично значими такива между линаглиптин и често използвани глюкозопонижаващи медикаменти, метформин, глиборид и съответно дигоксин, варфарин и симвастатин. Нещо, което е много важно, линаглиптин не влошава и не влияе върху бъбречната функция, защото има медикаменти, които знаете, че избягваме във връзка с бъбречната функция. Тук имаме пациенти с нормална, с леко бъбречно увреждане, умерено и с тежко бъбречно увреждане. Приложението на линаглиптин не води до промяна в изходната бъбречна функция след определения период на лечение. Сърдечно-съдовата безопасност. Един голям метаанализ за сърдечно-съдовият риск, това е един проспективен метаанализ на всички тези студии, които са проведени до момента с линаглиптин. Това са 8 двойнослепи, рандомизирани, контролирани клинични изпитвания от фаза 3. Изводите са, че данните са обещаващи и в подкрепа на липсата на риск от сърдечно-съдови събития с линаглиптин, като тази хипотеза се проучва в момента фокусирано в проучването Каролина
предвидено да приключи през 2018 година. Както ви казах, след препоръките на Food and Drug Administration за всички DPP-4 инхибитори се провеждат такива проучвания. Специално проучването Каролина е срещу сулфанил-уреен препарат, срещу глимепирид. 6000 души са включени, започна съвсем неотдавна и се очаква да завърши след години. Какво можем да кажем по отношение на сърдечно-съдовия риск при пациентите с лекувани с DPP-4 инхибитори? Всички са от лявата страна, така че не се очаква да има неблагоприятен ефект върху сърдечно-съдовата система, но, пак ви казвам, трябва да приключат ТЕКОС, ТИМИ и така нататък проучванията, които са с различните DPP-4 инхибитори. И така, ако трябва да обобщим данните за безопасност и поносимост, линаглиптин има общ профил на безопасност и поносимост, сходен с плацебо, нисък риск от хипогликемия, без значимо покачване на тегло, има доказана бъбречна безопасност и доказан профил на безопасност по отношение на сърдечно-съдовият риск. Колеги, това беше първата част от лекцията, в която се опитах да ви кажа, че той е носител на класовата характеристика на DPP-4 инхибиторите като ефективност и сигурност. Във втората част от лекцията ще се опитам да ви убедя, че той все пак не е като останалите DPP-4 инхибитори. Той има малко по-различен профил в биохимичен аспект от ситаглиптин, саксаглиптин и вилдаглиптин. Те са едни фалшиви субстрати, които се свързват и блокират центъра, блокират ензима. Докато линаглиптин и алоглиптин се свързват с каталитичния център и този процес на блокиране продължава значително по-дълго. Примерно за линаглиптин по живота е някъде до към 40 часа, който е най-дълъг от всички DPP-4 инхибитори. Поради химичната си структура, той приляга напълно към активния център на DPP-4 ензима и това обяснява високия афинитет на свързване на линаглиптин към DPP-4. Друг показател, по който се сравняват обикновено молекули, които блокират даден ензим, това е селективността. Колкото по-селективен е дадено лекарство към таргетния изоензим, в случая DPP-4, толкова по-добре. Защото взаимодействието им с други изоензими води до нежелани лекарствени реакции. И тук виждате, че линаглиптин по отношение на DPP-4 е изключително селективен, най-селективен от всички. По отношение на DPP-8 също е с най-висока селективност и по отношение на DPP-9 е с една от най-високите, заедно с алоглиптин. Има още редица други ензими, които се цитират и които се изследват, но тези са най-съществените по отношение на сигурността на ефекта. И така, наблюдаваме значителни структурни, химични различия в групата на DPP-4, които предполагат различни фармакологични характеристики. Поради химичната си структура, линаглиптин има много висока селективност за свързване към активния център на DPP-4 ензима и малка степен на дисоциация от субстрата си. Линаглиптин има много по-голяма селективност към DPP-4 в сравнение с 8, 9 и другите DPP-4 инхибитори. По отношение на фармакокинетиката и присъствието в циркулацията, счита се, че когато имаме над 80% блокиране на ензима, това е добре. Това е желан ефект. И вие виждате, че в пиковия момент имаме 92% инхибиция и през цялото денонощие до 24-тия час е изпълнен критерия за над 80% инхибиране на DPP-4. Сега ще се спра на проблемът с бъбреците при диабет. Както чухте преди малко от експозето на професор Борисова, около 40% от пациентите с захарен диабет тип 2 имат бъбречни усложнения, разбирайте хронична бъбречна болест. Това е изключително висок процент. Това е проблем. От тук вече и медикаментите,
които се прилагат при захарен диабет, трябва да бъдат съобразени с степента на хроничната бъбречна болест. И на тази схема, която също много често се показва, на Гунтрам Шернтанер от Австрия, виждате, че инсулина може да се прилага във всички етапи и фази на хроничната бъбречна болест, разбира се с намаление на дозата, това е добре известно. Пиоглитазона също, и от всички останали медикаменти единствено линаглиптин може да се прилага по цялото протежение на разгръщащата се бъбречна болест. Останалите или трябва да бъдат спрени, или пък дозата трябва да бъде намалена. Намаляването на бъбречната функция повишава риска от тежка хипогликемия и вие виждате, че пациентите, които са без хронична бъбречна болест и без диабет, имат такъв риск от тежка хипогликемия. Оттам нататък с бъбречна болест той се увеличава, само с диабет той се увеличава, а когато ги има и двете, нараства неимоверно много. Какво знаеме за екскрецията на линаглиптин? Преобладаващата част от него се екскретира непроменен през жлъчката и червата. Само 10% се превръщат в един неактивен метаболит в черния дроб. Важно ли е това? Това е много важно, защото ако имаме активен метаболит, той по-нататък започва да работи като родителското лекарство, от което се е получил, и това води до една липса на прогнозируемост в края на краищата за ефект. И само 5% от перорално приетия линаглиптин се екскретира през бъбреците. Важно ли е това? Ами много е важно, защото пък при бъбречна недостатъчност може да го прилагаме свободно. Така че линаглиптин е първият DPP-4 инхибитор, който се екскретира предимно през жлъчката и червата, за разлика от всички останали, които виждате какъв висок процент на екскреция имат през бъбреците. Тоест, при него не се изисква адаптиране на дозата, докато при другите това трябва да бъде направено. Чернодробното увреждане. Може ли то да окаже влияние върху дозирането на линаглиптин? Не. Тук са представени по класификацията на Child различните степени на чернодробно увреждане и както еднократната доза не води при съответно чернодробно увреждане до повишена концентрация, така и достигането на steady state също има равна характеристика, значи спокойно може да се прилага при тежка степен на чернодробно увреждане. По отношение на бъбреците, това е концентрацията на линаглиптина в хода на лека, умерена, тежка и крайна степен на хронична бъбречна недостатъчност. Тук виждате как е кривата при ситаглиптин, при саксаглиптин и при вилдаглиптин. Така че линаглиптин притежава уникални фармакокинетични характеристики. Той няма някакъв метаболизъм, няма активни метаболити, а тук съответно виждате за другите DPP-4 инхибитори как стоят нещата. Единственият, който се отделя чрез жлъчката и червата, и оттам нататък само 5% е реналната му екскреция. Не се налага корекция на дозата. Това е важно, защото при умерено бъбречно увреждане, креатининов клиренс 30 до 50, виждате, че дозата на останалите трябва да бъде намалена наполовина. При тежка, вече бъбречна недостатъчност, креатининов клиренс под 30, дозата трябва да бъде намалена тук на 1/4, тук на 1/4 и изисква едно по-специално мониториране. Същото и по отношение на чернодробното увреждане. Колеги, защо се занимаваме с това? Изобщо важно ли е това? Бъбрека и дозирането на медикамент. В края на краищата можем да измерим един креатининов клиренс и да прецениме каква да бъде дозата на съответното лекарство, с което работим. Какво мога да ви кажа по този въпрос? Първо, двете формули, с които работиме, едната е на гломерулната филтрация, MDRD формулата, тук я виждате, и формулата, по която ние най-често работиме, това е на Кокрофт, ами те се различават. Ето ви нормалната стойност е над 90 по MDRD на изчислената гломерулна филтрация, а тази гломерулна филтрация е над 80 нормална. Ето ви
при лека, умерена и тежка хронична бъбречна болест, съответно някъде с около 10 са по-ниски стойностите, които може да приемеме по Кокрофт. Те се сливат в този момент при тежка бъбречна недостатъчност между 15 и 29, тук е същото под 30. Така че имаме различие според методиката на изчисление на гломерулната филтрация. Имаме сезонни вариации. Един японски колектив, това е пациентската база данни, която с пациентите, с които те работят, какво установяват? Че гломерулната филтрация е по-ниска през лятото, това са хипертоници, но не диабетици. Можете да си представите какво става при диабетиците. Е с 7,7% по-ниска, отколкото пролетната. И разбира се, есената и зимната. Когато обаче имате хронична бъбречна болест, тогава този процент става 14. Значи, ако го мерите сега през пролета и после през лятото и разчитате, че през лятото ще е същия, няма да е същата гломерулната филтрация. Те достигат до извода, че гломерулната филтрация е най-ниска през лятото за хипертензивните пациенти с и без хронична бъбречна болест, тъй като степента на сезонни вариации на гломерулната филтрация е по-голяма при пациентите с хронична бъбречна болест, трябва внимателно да се наблюдава бъбречната функция при хипертензивни пациенти с хронична бъбречна болест през лятото. Или имаме сезонни вариации на гломерулната филтрация. По-нататък. Употребата на различни медикаменти и хоспитализацията на пациентите. Това е една много интересна студия, в която се оценяват вариациите на плазмения креатинин при 2300 души новопостъпили болни в болницата. Идват, мерят им креатинина и какво установяват? Имат среден изходен креатинин 90 микромола и гломерулна филтрация 60 мл за минута. 3 до 7 дни след хоспитализацията, половината от тях са имали вариации на креатинина повече от 20% в сравнение с изходните нива. А ние дозираме лекарства съобразно това нещо. Повишаването на възрастта с всеки 10 години, всяка декада, води до повишаване на риска за покачване на креатинина през следващата седмица с 11,1%. Заключението, което правят: изходният креатинин е лош предиктор за последващите му промени. Формулите за гломерулна филтрация трябва да бъдат използвани предпазливо за дозиране на екскретираните през бъбреците лекарства при възрастни хоспитализирани болни. Или имаме вариации на гломерулната филтрация в хода на хоспитализация и непосредствено след нея. Как се отразява артериалното налягане и неговия контрол? Това е от визита до визита значението на контрола на артериалното налягане. Отново японски колектив. Оказва се, че има вариации в гломерулната филтрация в зависимост от артериалното налягане, което има у пациента между визитите. Най-сетне, в тази студия се оценява степента на лечение, което се прави при млади и по-възрастни пациенти. Това е една студия, която е от Канада. И виждате тук как с увеличаването на възрастта се увеличава броя, ето тези малко по-тъмносивите, на възрастните хора, които не се лекуват за хронична бъбречна болест. И те стигат до извода, че имаме вариации в гломерулната филтрация в зависимост от лечението и от възрастта. Последното, което ще ви покажа, колеги, това е лабораторната страна на нещата. Ефект на аналитичните вариации на креатинина, на неговото измерване, върху класификацията на бъбречната болест, като се използва за критерии гломерулната филтрация. Това е от клиниката Майо. Те установяват, че гломерулната филтрация 60 отговаря на креатинин 80 до 156 микромола на литър. Намалението с 20 микромола на креатинина удвоява процента на пациентите, класифицирани с различна степен на намалена бъбречна функция. Обратно, увеличението на креатинина с 20 микромола намалява наполовина този процент. 95%
95% граници на интраиндивидуалните вариации. Това е за един и същ пациент последващи измервания. За гломерулната филтрация са за амбулаторните пациенти 33% вариация, за хоспитализираните 38%. Непрецизността на гломерулната филтрация е около 15-20% по-висока от тази на креатинина. Извода, който правят: малки аналитични промени в серумните креатининови нива водят до големи промени в разпределението на гломерулната филтрация, които могат да предизвикват големи промени в класификацията на пациентите, тази според която ние си оценяваме лекарствата. Интраиндивидуалните вариации на гломерулната филтрация в хода на времето, особено между хоспитализирани и клинични измервания, могат да бъдат големи. Затова се изисква близък контрол на лабораторните анализи. Колеги, вие си спомняте, че Американската диабетна асоциация препоръчва при трета А степен, това е 45 до 60, на 6 месеца да се контролира креатинина, при трета Б степен до 30 на 3 месеца и под 30 да се изпрати на нефролог. Не знам колко често си контролирате креатинина на вашите пациенти, там където работите, но мисля, че не винаги се справяме точно с това нещо. И така, имаме лабораторни феномени и индивидуални вариации на гломерулната филтрация. Какви изводи могат да се направят? Че гломерулната филтрация има значителни вариации. Дозирането на лекарствата според гломерулната филтрация е несигурно и налага често мониториране. И ще ви припомня, че линаглиптин се прилага без ограничение и без адаптиране на дозата при намалена бъбречна функция, сърдечно-съдови заболявания, различно тегло, голяма давност на диабета, различен от етнос възрастни и при чернодробно увреждане. Така че препарат, който предписваш и забравяш за контрол по-нататъка на тези функции. Естествено е добре да се контролират, но в заключение, по отношение на ефикасността, значимо подобрява гликемичния контрол. По отношение на безопасността, има профил сравним с този на плацебо, има уникален фармакокинетичен профил, няма нужда от адаптиране на дозата при пациенти с бъбречно или чернодробно увреждане, или линаглиптин е подходящ за лечение при широк спектър пациенти с захарен диабет тип 2. Колеги, днес имаме много средства, възможности за лечение на захарния диабет тип 2. Просто трябва да избереме най-подходящо. С това ви благодаря за вниманието. Колеги, имате ли въпроси към професор Каменов? Някакви коментари? Лекцията беше много така дидактическа, добре подредена по моите преценка. Подобен на другите, но много различен от тях. Това беше май генералния извод. Доста се намесиха нещата около гломерулна филтрация, креатинин, вариации. Все пак смятам, аз не съм специалист в тази област, но смятам, че трябва да се придържаме към това, което днес света е приел. Имам предвид KDIGO, документа, който е издаден от Световната нефрологична асоциация и там става дума за това, че не креатинина трябва да бъде критерия, а оцененият размер на гломерулната филтрация, вън и независимо от добре подчертаните и очертани от вас, и очертани, и подчертани, вариации по различни причини, и физиологични, и болестни. Нали? И въпреки това, ние нямаме друг избор днес. И трябва това да гледаме. Това, което ние, като ендокринолози, трябва да си направим като извод, е не да гледаме креатинина, а все пак изчисленият размер на гломерулната филтрация. И това трябва да го правим и в диабета, и в другите области на ендокринологията, където има значение състоянието на бъбрека, тогава, когато ние предприемаме терапевтични действия. Колеги, позволете ми да благодаря.